Тоест патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Карлос и Тракър казаха, че странен мирис гони дивите животни от дома им. Иу, бляк! Бягат толкова бързо, че една маймунка е ранена. И Маршал, използвай аптечката да помогнеш на маймунката. И Скай, използвай хеликоптера за въздушно претърсване да видим откъде идва смъртта. Без патрул, поема контрол! Ние открихме Карлос и Тракър. Райдър! Маршал! Радваме се, че сте тук! Маршал, виж кръка на маймунката! Рентген! Кръчето ти ще се оправи, приятел. Само му трябва малко пинт. Жалост! Скай, нещо за причината за тайнствената смрад? Аз съм на платото. Струва ми се, че много зелени мехурчета излизат от водата. Смрадливи мехурчета! Добра работа, Скай. Маршал, изглежда добре. Да проверим блатото. Тези мехурчета тук са от блатен газ. Понякога старите растения и дървета изгниват във водата и това образува смрадливия газ, който излита нагоре. Скай, използвай вятъра от хеликоптера да прогониш мехурчетата от блатото. Чудесна идея, Райдър! Мехурите ги няма! Вече мирише далеч по-добре! Чейз, Маршал, всичко е чисто. Върнете животните при блатото. Дадено, Райдър. Сега да започнем нашето фотосафари. Ето няколко приятели, които вече искат да ги снимаме. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.